Здравейте, приятели, и добре дошли на Играй с мен детски играчки. В днешното видео съм ви подготвила нещо на Лего, а именно този комплект на Friends с серия 4-1-3-1-3, комплект за басейн, понеже температурите стават все по-топли, идва лятото и героите ни Андрея и Мартина ще ходят на басейн. Подходящо е за деца от 6 до 12 години, а сега да сглобим басейна. Вътре в комплекта има пликчета от 1 до 5, различните степки, имаме две книжки с инструкции, стикери и, разбира се, основите. Започваме с фигурите. Това е Мартина. Две фигури имаме, Мартина и Андрея. Разбира се, може да го кажем и на английски. Андрея и Мартина. Но това са нашите две фигури и те сега отиват на басейн. Сега да сглобим. Ще ви покажа няколко части, а останалата част ще на бързи темпове, защото иначе видеото ще е много дълго. Тук е кулата за скачане. Сега това ще бъде малък бар. Тук има ананас и миксер. Може да си правим смутита, например с диня, череши и отгоре капачката. Упс. Това е баня. Сега ще сложим и туалетна. Това е туалетната с капака. А сега идваме до най-интересната част, а именно големия басейн. Слагам основата, синята, и го заограждам с стъкло. Сега нашия басейн е вече готов. Както виждате, изглежда така. Ще направим кратък тур. Тук е нашия малък басейн във форма на сърце. Малко диванче за почивка. Тук е бар, където може да си правят коктейли. Голям басейн, където тук вече си почива нашата Мартина на матрак. А тук
имаме туалетна, отзад са душовете, а тук горе вече Андрея се приготвя да скача. Много годин комплект, напишете в коментарите какво правите вие лятото, ходите ли на басейн или обичате да ядете сладолед или ходите на спортувате. Напишете в коментарите, оставете ни лайк, ако ви е харесало видеото и се абонирайте за нашия канал. За да не пропуснете видеа, натиснете на камбанката. До следващия път, чао!